Самото пеене има способността да сплотява. То наистина е магия. Трябва човек наистина да се заслуша, да чуе комбинацията от звуци, която се получава. Магията на този начин на пеене и чак тогава всъщност разбира, че това е нещо изключително ценно. Имах удоволствието и честа да слушам много истории от баба ми и тя много изподеляше за пътуванията, за пеенето, за групата, още на първите баби. Аз съм от поколението, което беше родено, когато песента все още битуваше в селото и пееха почти всички жени, пееха в семействата. На полето работеха и пееха. И аз така съм отрасла. Даже когато съм се родила март месец, същата година вече са ме водили в люлка на нивата. Бабите са били по полето, са работили на полето, когато са пяли на работа, на жътва, на каквато работа там имат да вършат. И години по-късно, когато вече не е имало работа, толкова много работа на полето, са започнали вече да се събират в читалището. Много трудно се започва постепенно. Учиме една по една песните и трябва много репетиции, за да се впишеме. Всеки един глас нов, когато влезе в групата. И най-вече първото нещо, което трябва да обикнат тези песни. Като ги обикнат, те сами искат още и още и още. Почват да се интересуват от обичаи, от традиции, от ритуали, от костюмите също. Когато започнах, не беше лесно, защото всяка една песен трябва да се научат всички думи точно, не както само сме ги чували. Аз имах трудности с изричането на някои думи, защото е доста стар български език и се оказва, че 2 години съм пеела бяла роза вместо бяла лоза. Цялата група трябва да изговаряме всичко точно по както трябва да бъде. Дори дишането ни, с дишането се усещаме какво трябва да правим. Ставаме като един организъм просто всичките. Дишаме едновременно. Аз ги чувствам, когато пееме, като все едно са част от мен. Ние постъпваме една след друга постепенно. Когато някой от възрастните жени вече не може да пее в групата, тогава вече ръководителката извиква друга жена, която да бъде добре подготвена и да влезе в групата да пее. Бабите беха просто върховни, старите, възрастните баби, носителите на това изкуство. Обаче младежите много не им обръщаха внимание, като
застанаме да пееме тук в селото си, винаги гледахме по-малко да е, по-малко, по-кратичко, за да не досаждаме на младежите. А сега не е така. Сега много млади хора присъстват на концертите и слушат внимателно, пълна тишина. Местното название на първи глас е извиквачка или по-старото лукачка. Втория е бучи криво. Този глас слиза под тон, основния тон. Извиквачката дава основен тон. Тя слиза отдолу и се връща на основния тон. Правите бучачки обикновено са две. Това са бордонни гласове, исови гласове, които пеят само един тон, основния тон. Тропшикер ми троле трендафило, ой на реката под върбата, оба бой ми троле, ой наре. Тропшикер ми троле трендафило, ой отзоли да винарджи, оба бой ми троле, ой наре. Тропшикер ми троле трендафило, ой винарджи, конярджи, оба бой ми троле, ой наре. Тропшикер ми троле трендафило, ой пана митра говоре, я оба бой ми троле, ой наре. В чужбина и в България насякъде сме приемани много добре. Аз мога да кажа един спомен, който за мен беше най-страшното за мен участие. Откривахме един концерт на металисти, на метал групи. Незнайно защо ни поканиха там, признавам си, пълна е залата с металисти и излизаме ние, признавам си, тогава излязох със страх. Но невероятен беше отклика, защото те не харесват всякакъв тип музика, но българската народна музика има в сърцето, така че ни приеха изключително добре. Ние бяхме първите. Всъщност живи човешки съкровища, вписани в книгата на ЮНЕСКО 2005 година. Много хубаво е казано, че е предадена магията на фолклора. Тя наистина има способност да омагьосва и да се предава от човек на човек. Колкото и смешно да звучи, моята майка, която също е била част от ансамбъла през годините, твърдеше, че аз нямам така музикална дарба и не съм подходяща нито като танцорка, камо ли като певица. Стъпвайки тук в читалището, влизайки, забравяме всичките си проблеми. Всеки навън е с различна професия, имаме си разни тревоги, радости, но влизаме ли тук, просто се приобщаваме, забравяме всичко, започваме да пеем. Вървеше като паралелна част в живота ми. Като нещо, което си се случваше, докато аз учех разни други неща, докато сменях една професия, втора, раждаха се деца. И в един момент осъзнах, че това е наистина нещо важно и нещо, което пълни дните ми, и реших и да го превърна в професия. Моята баба на времето беше част от ансамбъла. Ансамбъл е основан 1949 година и до сега традицията не е прекъсвала, така че да кажем, баба ми беше първата, от която чух всъщност този тип пеене, който ние и днес съхраняваме. В традиционната ни култура пеенето е било съпътстваща част на живота. Даже старите жени са изпявали живота си в песента. Изричали са всичко, което им тежи,
всичко, което носят на сърце. И сега, към днешна дата, доста от текстовете на тези песни ни натъжават ни, защото са с така доста тежък край. Песните, самите текстове на песните съдържат много емоция и голяма част от бита, който са имали българите в началото на века и преди това, разбира се. В последствие, когато са спрели да обработват нивите, нали, това се е прехвърлило на сцената. Това е изкуство, което е създавано от хора и е предавано само от човек на човек. Говорим за поне 1000 години назад. Пеенето конкретно в групата на внучките на бистришките баби, какво ми дава? Дава ми едно огромно самочувствие. Защото това е нещо, което се случва веднъж в живота. Пролетно време ходят лазарки, а на бъдни вечер ходят коледари и това се случва цял живот, както аз се помня. Когато бяхме на 5 години, нашите родители ни заведоха в читалището и успяхме за първи път да се докоснем до танцовото изкуство и до бистришките баби. Един от спомените ми е, когато дойдохме тук, точно тръгнахме се записваме за танци и една от бабите ми каза: "Вие ще танцувате ли?" И ние казахме: "Да, ще се опитаме." И тя каза: "Пожелавам ви успех, ще видите колко интересно и хубаво и ще ви хареса със сигурност." Първоначално за мен беше като една извънкласна дейност, както другите деца ходят на футбол, на плуване. Аз идвах на танци и си знаех, че тогава бяха сряда и петък репетициите ни, че сряда и петък аз съм в този определен час на репетиция. След това от едно хоби прерасна в страст, мога да кажа, и от едно просто танцуване започнахме да се занимаваме и с пеене тук. Бабите, внучките ни викаха да ни учат. И оттам нататък една репетиция просто ни дойде идеята. Беше нещо като много спонтанна идея да бъдем лазарки. Беше зимата репетицията и на пролет да бъдем лазарки. И доста бързо намерихме кой да ни научи на песните, да ни обясни как протича обичая, защото ние бяхме тогава много малки. Харесва ми, когато ходим по къщите и виждаме как хората ни се радват и ни викат по улицата, когато ни видят, как имат деца в къщата и ги извеждат и те ни се радват супер много. Това е нещо незабравимо. Самия глас, който те изкарват, наистина те кара да настръхнеш и усещаш емоцията, която те изпитват. И когато те пеят, те правят нещо, което много рядко се среща в днешно време, автентично пеене, като бистришките баби са включени в наследството на ЮНЕСКО и това е наистина нещо вау. Когато за първи път ни показаха как се пее, мен ме впечатли пеенето на 2 гласа, което е двугласно пеене и в него има едно трептене, което много рядко се среща в днешно време и много малко хора могат да успеят да го направят. Когато се запяха за първи път, и аз много внимателно слушах и забелязах, че пеят на 3 различни гласа и аз си казах, нали, вау, какво е това нещо. И първи глас изглежда като най-лесен, но когато се вкара и втори и трети, първи клас наистина си е важен. Кой разбие Будинграда? Кой разбие Будинграда? Кой разбие Будинграда? Окели би малка мома, окели би малка мома. Окели би малка мома, окели би малка мома. Прекарваме толкова много време заедно. Разбира се караме доста пъти, но толкова много сме свикнали една с друга и не само на репетициите по танци, на репетициите по пеене, че ние 7-те, понеже групата ни е от 7, момичета сме като едно малко семейство. Самата емоция от абсолютно всичко и от пеенето е просто незабравимо.
Kino